Греби! Греби, бабалюно! Гепи пилона! Пилон искаш ли пилон? Него снимай, него. Аз трябва да освета всеки ден, че не мога да фана. И ти ко правиш, байко? Бе, кеп. Искаш пилон? Дръпни фанелата да видим. Дръпни фанелата да видим. А, така! Мамо, Обаче пик 2016. Що разтваряш? 2016. Шумата си добре. Ривър Кирс 2016. Гега. Не искам да имам такива приятели. Много си уморен, уморен си. Сега ако иска някой да бие момента. Айде! Дигнахте в паузата. Айде ще слагам и червена точка на клипа. Червена точка. Няма. Гега, изненадахте се, майна. Не.